Но как дойде този огън? Дойде благодарение на Великата съветска армия, която настъпваше с такава сила и нямаше такава сила, която да я спре. Много малко се говори за българо-руската дружба днес. Сега се опитват да бойдисват паметника на съветската армия. Що си слушате телевизията, тези, които убиваха дечица, тези, които палиха нашите къщи в Стара Загора, ден на репресирания. Това са много долни неща, които ние трябва да пресечем. И трябва да знаете, че без тази дружба, за която много малко говорим днес, българо-съветската дружба, българо-руската дружба, нашия живот е немислим. Аз искам да ви приветствам само с това. От изток идва свободата. Това светлината. Живота на Вселената е така. Към изток се върти земята. Така е построен света. От изток слънцето изгрява с червена ярка светлина. Оттам дойде и свободата от петвековната ни тъмнина. България ти няма да забрави, което ти ручи ни дари. Кръвта на твоите чада пролята днес в нашите сърца тоти. И тази дружба вечно свята все по-силно ще е тя. Ще свети тя със сила по-голяма от слънчевата светлина.